друго място на Земята, като това. Тук всеки ден се случват удивителни неща. Костенурките нападат като змии. Тарантулите споделят домовете си с малки жаби. Това е кралство едновременно красиво и жестоко, в което приспособяването е ключът към оцеляването. Това е Дива Амазония. Дива Амазония. Диво кралство. Амазонският басейн е едно от най-големите останали диви места в света. Най-голямата тропическа гора в света се напоява от могъщата река. Тя е дом на най-големия брой видове. Все още много от тях се откриват всяка година. Но Амазония се променя бързо. Животните и растенията, които се развиват тук, милиони години са застрашени. Бъдещето им зависи от екоравновесието. Черните каймани са сред най-древните обитатели на Амазония. Тези живи фусили са останали почти непроменени от времето на динозаврите. Но наскоро сред тях е забелязано странно поведение. Случва се по време на сухия сезон. Между юни и октомври, когато вали дъжд само няколко дни на месец, това дава възможност на Амазонка да пресъхне. Нивото на реката спада, като остават само плитки басейни по края на речното легло. Черните каймани бързо се възползват. Птиците също го правят. Черни водорези излизат от гората към голия бряг. Събират се стотици бели чапли. Всички са тук с една цел. Риболовът е лесен. Басейните събират големи рибни пасажи. Най-големият хищник на Амазония наближава. По време на сухия сезон, кайманите се събират на големи групи. Но това, което правят след това, е много необичайно. Това странно поведение все още не е обяснено напълно. Известно е, че кайманите скачат и падат във водата като част от демонстрациите си при размножаване. Но това тук е своеобразен смъртоносен балет. Кайманите се движат в група, за да обградят жертвата си. Изплашените риби са хващани от гладни челюсти. Тези, които успяват да избягат, са причаквани от белите чапли, които патрулират в плечините, и от водорези, устремили се към повърхността. Рибите нямат никакъв шанс. Амазонският басейн се простира в северната половина на Южна Америка, като покрива над 400 милиона хектара.
Река Амазонка криволичи през този дом на странен и прекрасен живот, като тече над 6000 км. Създанията в това царство са част от сложната мрежа на взаимна зависимост. Техните синхронизирани партньорства са се развивали хилядолетия. Една от най-странните и тайнствени зависимости е между много малка жаба и много голям паяк. Това е рядко срещано поведение. Тази петниста пееща жаба живее в основата на дърветата. Едно опасно място. Изпълнено с хищници. Какъвто е и тази заравяща се тарантула. Тя ловува нощем. Пипалата й достигат 16 см и тя лесно може да улови мишка или дори малки птици. Убива като инжектира жертвите си с отрова. Отровата първо ги зашеметява, а след това, докато са още живи, ги разлага отвътре. Така че паякът да измочи останките. Всяко същество иска да избегне подобна съдба. Изглежда, че малката петниста жабка е направила фатална грешка в избора си на убежище. Дупката на тарантулата е потенциален смъртоносен капан. Особено, ако е пълна с гладни паячета. Изходът не може да е добър за жабата. Веднъж попаднала в обсега му, паякът ще я нападне и ще инжектира смъртоносната си отрова. Но не и този път. Влакната по краката на паяка му позволяват да усети химикалите по кожата на жабата. Може би усеща, че жабата е опасна храна. Защо я приема в леговището си? Изглежда, че това е споразумение от взаимна полза. Жабите ядат мравки, които на свой ред се хранят с яйцата и малките на паяка. За жабата това е пълна защита. Никой друг хищник не би посмял да нападне тази майка. Или малките й. Наблизо се развива друга забележителна история на симбиоза и приспособяване. Тя включва едно дърво, земна пчела и гризач с остри като бръснач зъби. Горско растение и две животни докарват на южноамериканските икономики милиони долари годишно, като правят това по естествен начин. Бразилският орех наистина идва от Бразилия, но расте в див вид в Амазония. Той зависи от опрашителите, които са развили необходимите способности. Бледите месести цветове на бразилския орех имат плътно обвити венчелистчета. За да надникнеш и да достигнеш нектара вътре, трябва доста сила. Само най-големите и най-силните насекоми могат да го направят. За усилията си те са възнаградени с глътка нектар. Докато се бори с цветето, той изтърсва полена. Когато пчелата кацне на цветовете на друг бразилски орех, полените падат. Тя се нахранва, а цветовете се оплождат. Третият участник в тази история
е малък бозайник, чието усилия предпазват бразилския орех. Анагути са едни от малкото същества в тропическата гора с достатъчно силни зъби, за да счупят външната обвивка на ореха. Наградата е хубава храна, която съдържа необходимите мазнини и калории. Един орех може да съдържа до 25 ядки. Това е прекалено много, за да бъде изядено от едно анагути наведнъж. Затова те скриват остатъците. Анагути закопава съкровището си навсякъде в гората. Някои орехи остават в земята. Покълват и израстват като следващо поколение бразилски орехи. Стари партньорства като това са необходими на живота в Амазония. Те са направили гората каквато е днес. Но дали ще устоят, когато гората около тях се променя? Голяма част от Амазонския басейн е в Бразилия, където основен проблем е обезлесяването. Дърветата са изгаряни, за да се прочисти земята за обработване и изсичани за огрев. Над 80% от дърводобива е нелегален. Сега гората може да получи шанс с помощта на въоръжен специален отряд. Правителството е обявило война на нелегалните дървосекачи. Но защитата на район, по-голям от Индия, е почти невъзможна. Всеки ден Амазония губи 19 квадратни километра гора. А освен дърветата, се губи и много повече. Едно сложно съобщество, изпълнено с неразкрити тайни, които може да са от полза за цялото човечество. Освен другите си чудеса, Амазония е световна аптека. Учените знаят, че над 1/4 от активните съставки на лекарствата за борба с рака са от тропическата гора. Въпреки че са изследвали само 1% от растенията. Някои растения имат смъртоносни съставки. Те са източник на отрови, като цианида, и причиняващите зависимост наркотици, като никотина и кокаина. Безброй други растения използват отрови за химична защита. Неозрелите горски плодове са горчиви, токсични и обикновено несмилаеми. Но папагалите макао нямат много храна през сухия сезон. Те използват силните си клюнове и бързите си ногти, за да изтръгнат храната, която могат. И тогава трябва да се справят с корема си, изпълнен със съставки от токсичната растителност. Както и други папагалоподобни, те са намерили решение. По това време на годината, папагалите пътуват над 15 км на всеки 2 или 3 дни към специфичен завой на реката. Търсят места с глина, оголени от реката, която се пресушава и спада. По някакъв начин птиците са научили, че глината неутрализира токсините в храната им, което я прави необходимо средство за оцеляване през сухия сезон.
Бреговете им осигуряват идеално място за срещи с себе подобни. Макао са най-големите и едни от най-красивите папагали в света. В Южна Америка има 17 различни вида, като всичките с великолепно цветно оперение. Високо интелигентни и изключително социални, те се движат на големията, докато търсят храна. Провеждат безкрайни разговори с високи крясъци. Социализацията е нещо повече от начин да се убие времето. Тя е шанс да си намерят партньор. За Макао това е важен избор. Партньорство за цял живот. Надежна връзка, която може да продължи 50 години. Макао не са единствените създания, които се захващат с растения, които са отровни, безвкусни или просто трудни за ядене. Това тук е общ проблем. Защитата на растенията срещу ненаситни вегетарианци. Но някои същества са находчиви, като най-многобройните обитатели на Амазония – мравките. Мравките листорези работят усърдно тук над 50 милиона години. Мравката внимателно изрязва част от листото, като използва размера на крака си за мярка. Отрязва като използва челюстите си, които вибрират хиляди пъти в секунда. Листорезите имат сложна социална система, определена от размерите на мравките. Най-големите са войниците, готови да защитят дългите редици от работниците, които събират храната, докато пренасят частите листа към мравуняка. Работещите мравки могат да носят 20 пъти повече от собственото си тегло. Все едно човек да носи малка кола. По-малките мравки са като допълнителни пазачи на работниците. Винаги са на штрек, дори когато пътуват върху отрязан лист. Подземният мравуняк на листорезите може да е над 15 метра в диаметър и до 5 метра дълбок. Той е дом на над 8 милиона мравки. Това, което се случва вътре, е необичайно. В мравуняка частите от листа се доставят на малки мравки – градинарите. Те дъвчат листата, превръщайки ги в лепкава маса и ги складират в отделни стаи. Друга камера пази най-ценното притежание на колонията – ядливи гъби. Един градинар отрязва парче от гъбата и я носи в нов склад. Тя веднага ще започне да расте върху листата. Гъбите, а не листата, изхранват мравките. Те ги обработват внимателно като истински градинари. Това е невероятно приспособяване, което е отнело милиони години за да се усъвършенства. За разлика от листорезите, под краката им хората от племето Матис никога не са разчитали на градинарството. Вместо това те събират растения и ловуват. Едно от близо от 200-те местни племена, които все още живеят в Амазония. Първият им
контакт с външния свят е неотдавна, през 70-те години. Около една трета от тях стават жертви на западни болести. Оцелелите сега живеят под закрилата на Националния парк. Поколение след поколение, племето Мати се добило дълбоки познания за джунглата, техния дом. Те знаят как да използват отровните растения около себе си. Кората на лияните е крайно необходима за оцеляването им. Сварена на каша, тя представлява силен нервно-паралитичен токсин, известен като кюраре. Кюраре действа за секунди. Парализира скелетната мускулатура и задушава жертвите до смърт. За Матис това е идеално оръжие, за да улавят най-бързите и пъргави маймуни, чието месо те ценят. Всички примати в Южна Америка обитават горския покрив. Рядко се осмеляват да слязат на земята. Повечето ядат каквото намерят. От плодове и цветя до насекоми и растителни сокове. Само в Бразилия има над 100 различни вида маймуни. Повече отколкото във всеки друг регион на света. 9 нови вида са открити през последното десетилетие. Обикновените саймири са едни от най-разпространените. Има ги из цяла Амазония. Саймирите растат бързо. След 10 месеца те напускат майките си. За една млада, неопитна маймуна животът е рискован. Има скрити опасности в гората. Хора от племето Матис са на лов за маймуни. Те вече са намазали върховете на стрелите си с кюраре. Но за да ловиш бързо движеща се цел, ти трябва повече от смъртоносно оръжие. За да добият преимущество, те отново използват горски растения. Правят отвара от абанос в малко вода. Слагат си капки в очите. Процедурата е много болезнена. Но те вярват, че това изостря зрението им и усилва усещанията им. И че ги дарява с безшумността на горските създания. И че им позволява да се движат тихо, като сенки в джунглата. Въоръжени и готови, те навлизат в гората. Дълбоко сред дърветата, млад сеймар се е разсеял от закуската си с насекоми. Изостанал е зад другите от групата. Под него дебне хищник. Ловците Матис са последите му. Скоростта и ловкостта му го правят трудна цел. Но ловците са въоръжени с мощни оръжия,
стрели с отровни върхове и големите им познания за гората. Животинските звуци, издавани от Матис, объркват младата маймуна. Тя действа инстинктивно и се приближава към виковете. Фатална грешка. Отровата я парализира за секунди. Животът в Амазония е суров. Но гората се грижи за всички свои обитатели, когато владеят тайните й. Хората са дошли в Амазония преди 12 000 години. Но повечето от съществата, с които те споделят гората, са били тук от по-отдавна. Едно от най-чудноватите живее тук 3 милиона години. То се движи тромаво в хръсталака. Високо е около метър и яде растения. Близък роднина на носорога и на коня. Със зурла като хобот на слон. Това е тапир. Той е добре приспособен за хрупане на листа. Над 200 кг той е най-голямото древоопасно в Амазония. Има добре приспособен нос, за да помирише ядивните растения. Необходимо е, когато много от горските растения са сурови, токсични или нискокалорични. Да прекарва часове в разходки в тази враждебна среда в търсене на храна е тежка работа за голям тапир. Но той има нужда от големи количества, за да има достатъчно енергия да оцелее. Някои животни намират храна без почти да се движат. Близкият поток изглежда спокоен, но гледката е измамна. Маскировката е полезен актив за хищник, нападащ от засада. Скрита в обраслите с листа пличини, тя търпеливо чака възможност. Костенурката Мата-Мата. Това чудноватно създание е усъвършенствало смъртоносната си тактика хилядолетия. Името му, Мата-Мата, буквално означава «убивам». Тя остава неподвижна. Но като влечу го и трябва въздух. Мата-Мата диша като разтяга специално приспособения си врат. Движи се бавно, за да не я забележат. И използва муцуната си като шнорхел. Когато някоя риба се приближи достатъчно, Мата-Мата отваря огромната си уста, създавайки вакуум. И всмуква в него жертвата. По-бързо от едно мигване на човешкото око. По-далеч, надолу по реката, един необичайен обитател на водните канали в Амазония изоставя отдръпващите се през сухия сезон лагуни и се отправя към по-дълбоки води. Това е мъжки амазонски речен делфин. По
Повечето делфини живеят в солена вода, но този вид отдавна се е приспособил към реките. Сега целият басейн е негов. Като други делфини, той използва сонар, за да ловува. Това е удобно в тези мътни води. Но за разлика от морските си братовчеди, връзките между костите му са такива, че го правят по-гъвкав. Това е важна адаптация, когато ловува в по-малки реки, често задръстени от заплетена растителност и корени на дървета. Мъжките и женските живеят отделно през по-голямата част от годината. Но сега, по тежеста на сухия сезон, този делфин е отишъл в дълбоки води, търсейки партньорка. Когато намери подходяща женска, той започва ухажорски танц. Мъжкият подхвърля част от наноса наоколо. Вероятно, за да привлече вниманието на женската. Ако тя го приеме, те се чифтосват. Женската се придвижва до малките езера и лагуни наоколо. Към по-спокойни води, които осигуряват храна и подслон. И ще очаква появата на малкото си. Към края на сухия сезон, речните нива са най-ниски и разкриват широки пясъчни наноси. За едно голямо и древно създание, този нов временен пейзаж предлага кратка възможност за бъдещо оцеляване. Женските речни гигантски амазонски костенурки се раздвижват. Те са добри пловци и могат да пътуват на големи разстояния. Женските идват на едни и същи места по реката, година след година. Те търсят най-високите части на бреговете, за да снесат яйцата си. Едрозърнестият пясък прави тези наноси подходящи за снасяне на яйца. Повече от метър на дължина и с тегло до 90 кг гигантските женски костенурки излизат от водата, за да се греят на слънце. Температурата на пясъка се покачва с напредването на деня. Горещият пясък е като инкубатор. Ускорява растежа на яйцата. Но има опасности. Върховният хищник на Амазония дебне. С една от най-силните захапки от всички големи котки, ягуарът лесно може да пробие черупката на костенурка. Костенурките отстъпват към безопасната вода. Ягуарът е търпелив. Но времето на костенурките изтича. Под прикритието на нощта една костенурка оцелва момента. След като изкопае дупката, тя снася яйцата си и внимателно ги покрива с пясък. Ако всичко мине добре, те ще се излюпят след 6 седмици. Времето ѝ е ограничено и няма място за грешки. След няколко седмици ще паднат дъждовете и плажовете ще бъдат наводнени. Ценните яйца трябва да се излупят преди това.
Това е прецизно разписание и костенурките го спазват поколения наред. Но тук климатът се променя, както и навсякъде по земята. Ако времето се промени преди костенурките да са успели да се приспособят, те са обречени на изчезване. Друг речен обитател среща същите трудности с времето – гигантската речна видра. Гигантските речни видри са рядък и застрашен вид. Има по-малко от 5000 останали диви. Те са най-големите от вида си. Достигат до 2 метра. Тази семейна група има 10 члена. Водени са от майката и бащата. Те са силно социални и постоянно сигнализират една на друга, като издават разнообразни звуци. Общуването им се състои от сложна система от звуци, миризми и пози. Местните ги наричат вълците на реката. Те са опитни хищници. С крилообразните си опашки, крайници с ципи и гладка козина, те са създадени да бъдат във водата и не срещат трудности да ловят достатъчно храна, за да се нахранят. Всяка видра изяжда до 4 кг риба на ден. Всяка година в началото на сухия сезон, майката видра разчита на спадането на речното ниво, за да разкрият парчета суха земя, където тя да изгради леговището си. Тези тихи лагуни осигуряват идеално място, за да могат малките видри да се учат и да играят. На 14 седмици малките все още овладяват уменията, от които се нуждаят, за да оцелеят. Това е надпревара с времето. Ще паднат дъждовете и леговището ще се наводни. Ако времето се промени, това ще бъде предизвикателство за този добре приспособен размножителен механизъм. Едно същество е, може би, по-адаптивно към промените в климата. Това е най-голямата сладководна риба. Пираруко може да порасне до 3 метра на дължина и теглото му да е по-голямо от това на две малки слончета. Живее в бавно движещи се води, мътни от разлагаща се растителност. Тънинът в листата се окислява във водата. Тази среда не е подходяща за повечето риби. Докато промяната в климата предизвиква високи температури, нивата на кислород падат ниско. Но пираруко има невероятно тайно оръжие. По дължината на тялото си, под люспите е развила въздушен мехур, който функционира като бял дроб. Пираруко се издига на повърхността за глътка въздух, като поема кислород през устата си. Тя е единствената порода си риба, която се е приспособила да изследва райони, които другите големи риби избягват. Ниските нива на кислород забавят реакциите на по-малките и съседи, което ги прави и лесни жертви. Приспособяването може да даде на пираруко голямо предимство в променящия се свят. Спускайки се по течението на Амазонка, тя се разширява, превръщайки горите в острови от уединена растителност. Всеки вид трябва да е способен да се придвижи или адаптира, за да оцелее. А не всички същества са подвижни. Този трипръст ленивец
предпочита безопасността на дърветата и слиза на земята само веднъж на седмица, за да дефекира. Когато го направи, движенията му са ограничени до пълзене. Ленивецът живее самотен в клоните. Нискокалоричната храна му осигурява малко енергия и му е трудно да се движи. Той прекарва 18 часа на ден в почивка и храносмилане. Заседналият начин на живот обяснява откъде идва името на ленивеца и репутацията му, че е мързелив. Само виковете на женска наблизо могат да го размърдат. Тъй като е със слабо зрение, той разчита на други сензори, за да я открие. Нейната козина, покрита с лишей, я прави по-трудна за откриване сред клоните, които също са и удобно легло за 3-месечното и малко. То още разчита на майка си за храна и за крила. Ще изминат още 5 месеца, докато се научи само. Но тя е готова да се размножи отново. Ухажването на ленивците е бавно и грациозно. Но женската може да го отхвърли, защото малкото е още наоколо. Ако тези ленивци се чифтосват успешно, женската ще роди след 6 месеца, когато синът ѝ вече ще е независим. Но какво бъдеще го чака? Домът на ленивците в горския навес е несигурно убежище. Липсата на движение прави трудно приспособяването им към променящите се условия. Те са много непохватни и прекалено бавни, за да се движат безопасно на открито. Докато гората се разкъсва, те са обречени на изчезване. Съществата в Амазония развиват невероятни стратегии за оцеляване милиони години напред. Ако условията тук се променят прекалено бързо заради затоплящия се климат или изчезващата гора, много от тях няма да са способни да се адаптират. Този път те имат късмет. Дъждовете падат на време. С началото на новия сезон водите отново прииждат. Растенията и животните ще се приспособят към промяната, както винаги са правили. Тук адаптацията винаги е била награждавана с оцеляване. Днес, докато този район се среща с несигурното бъдеще, само времето ще покаже дали неговите обширни пространства и изключително изобилие ще осигурят самооцеляването на Амазония. Преводач Мария Славейкова. Текста чете Иван Велчев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиалинк.